Здравейте! Ако изнасяте стоки, логистиката ще бъде един от най-важните въпроси, които трябва да решите. В това видео ще се опитаме да разгледаме факторите, които трябва да вземете предвид при организирането на транспортирането на вашите стоки. Ще обясним също така значението на вашия спедитор и ще ви запознаем с понятието оторизиран икономически оператор. Тези понятия не са проблематични и имат добре установени решения, така че нека не губим време. Ако имате физически стоки за доставка, първото решение, което трябва да вземете, е как да ги доставите по шосе, железопътен транспорт, море, въздух или комбинация от тези начини. Това решение трябва да балансира относителната важност на скоростта и разходите, както и практичността и наличността. След това трябва да изчислите обема на пратката. Формулата за ценообразуване по Incoterms, която решите да използвате в офертата си, също ще определи какво трябва да заплатите и каква услуга трябва да предостави вашият спедитор. Забележка. Независимо коя формула за ценообразуване изберете, важно е да изчислите крайната цена на внесените продукти. Това ви позволява да видите колко конкурентни са вашите продукти или услуги по отношение на цената, независимо дали трябва директно да заплатите всички разходи по вноса или не. Наистина не искате неприятни изненади. Значението на спедиторите. Спедиторът е трета страна, която помага за организирането и координирането на пратки от името на бизнеса, като сключва договори с един или повече превозвачи за транспортиране на стоките. Следователно, те трябва да носят отговорност за всички аспекти на доставянето на вашите стоки от вашия обект до мястото, където трябва да бъдат доставени. Транспортирането на вашите продукти очевидно е изискване при износни доставки, а за много продукти разходите за доставка са ключов ценови елемент. Колкото по-рано пристигнат стоките, толкова по-скоро ще получите плащане, така че бързината е от съществено значение. Въпреки това, по-бързият транспорт може да струва повече. Процедурите, маршрутите и тарифите варират според начина на транспорт – камион, железопътен транспорт, въздушен или морски. Използвайте международни спедитори за изпращане на износни стоки. Те могат да сравнят разходите, сроковете за изпълнение и времето за транзит за всяка транспортна опция, да изберат най-добрата възможност и да направят резервацията, да осигурят застраховка на товара, да подготвят необходимата документация, да ви консултират относно изискванията за опаковане, маркиране и етикетиране, да транспортират стоките от фабриката до чуждестранната дестинация, както и да уредят освобождаването на стоките от митницата при пристигане. Техните такси след това могат да бъдат включени в крайната цена. Упълномощени икономически оператори АЕО. При избора на вашия спедитор, допълнително съображение е дали той е упълномощен икономически оператор. Упълномощените икономически оператори могат да осигурят по-бързо и по-лесно преминаване през митниците. Акредитацията като АЕО е създадена за да опрости спазването на митническите такси и данъци, да гарантира сигурността и да подпомогне управлението на рисковете във веригата за доставки. Граничните процеси са по-ефективни и по-бързи за одобрените фирми и техните клиенти, тъй като те се считат за нискорискови и следователно е по-малко вероятно да бъдат забавени поради проверки. Връзка към директорията на упълномощените икономически оператори е предоставена по-долу. Тук можете да проверите дали вашият спедитор има подходяща акредитация. Ако нямате спедитор, можете да потърсите такъв, който е квалифициран във вашата страна. Можете да намерите по-подробни онлайн ресурси, обхващащи логистична информация и ресурси в Алманаха на износителя. Връзката е показана по-долу. Благодаря, че гледахте. Ако желаете да се свържете директно с мен, моля, не се колебайте да го направите. Нашият уебсайт и моят имейл адрес са на този слайд и в описанието по-долу. Ако това видео ви е било полезно, моля, харесайте го и се абонирайте за нашия канал, за да получавате още съвети за развитие на вашия потенциал в международната търговия. Просто кликнете върху линка за абонамент на екрана. Не струва нищо. Ако смятате, че някой, когото познавате, би се заинтересувал, моля, споделете този линк с него. А ако сте готови за следващата стъпка, разгледайте следващото видео в плейлиста. То е свързано точно тук.